Преди време се е случвало по разследване, по които съм работил, да преминава името на фирми, свързани с Васил Божков. Когато става въпрос за такива хора, обикновено всичко спира. Смущаваме, че той преди време е бил разпитван от Ясен Тодоров, продължава да поддържа контакти. Бойко Атанасов се казва, следовател съм следствено дело в Софийска градска прокуратура. Една година по-късно, след първата серия интервюта с вас, какво се е променило и какво е същото? Много неща се промениха на фона на случващото се в съдебната система и общо взето може да се каже, че като крайен резултат нищо не се е променило. Във връзка с проверките, които бяха образувани във Висшия съдебен съвет и предложението, което бях отправил до Висшия съдебен съвет по отношение на главния прокурор. В момента цялата власт е съсредоточена в него. По отношение на корупцията, политическа и икономическа, по отношение на престъпленията, извършвани от магистрати, цялата власт е съсредоточена в него. Той не може да се справи с тази си работа, с тази си функция. Тая власт им е дадена от закона, а когато той се нарушава, човек просто трябва да смени работата си. Пожелавам го. За системно неизпълнение на служебните задължения и съществуването на едни специални групи, шпицкоманди, които общо взето продължават да се съществуват и сега под друга форма на прякото подчинение на главния прокурор. Проверка беше направена от Висшия съдебен съвет. До толкова, доколкото бях изслушан, бяха изпратени от ръководството на прокуратурата и от тогава провеждащия тази проверка Ясен Тодоров, като председател на етичната комисия, около 30 прокурори и следователи, които не казаха нищо. Но трябваше да дойдат да ме впечатлят във Висшия съдебен съвет при изслушването, за да не говоря. Въпреки това изслушването продължи повече от 4 часа. Бях представил много доказателства, изисках Ясен Тодоров и оглавяваната комисия от него да събере други такива. И резултатът беше нулев. Ако това, което бях заявил, беше лъжа, трябваше да последва санкция по отношение на мен. Аз трябваше да бъда или дисциплинарно уволнен. Как се обяснявате факта, че не ви беше образувана процедура дисциплинарка? Факта, че не бях наказан, не ми беше образувана дисциплинарна процедура, за мен доказва правилността и истинността на това, което посредством вашата медия излъчихте. Главният прокурор не беше изслушан от Висшия съдебен съвет, а беше пожален. Проверка не беше извършена до край, беше започната само. Все повече чувам да се говори за един кръг от номенклатурно изградени кадри, който вече около 20 години доминира в съдебната власт, който има политико-икономически и други връзки. Този кръг е известен на обществото. Заговаря се, че наподобява свинските черва, така били скачени, като съдове, които се подкрепят и самовъзпроизвеждат се и си помагат. Подпомагат се един друг. Когато главният прокурор има проблем, зад него застават едни и същи хора от тази номенклатура. В миналото имаше образувани дела, от които изтекоха СРС-та, Румен Боев, Камен Ситнилски. Тогава видяхме как се активира това мнозинство, което в момента имаме. Румен Боев беше от обкръжението на Ситнилски, в момента обкръжението на Сотир Цацаров. Те хора си имат едни принципи, те си ги знаят. Най-вероятно ги обсъждат на срещите, които провеждат в ЦУМ, в офисите на Васил Божков, на други места. Като казахте ЦУМ, стана ясно, че Никола Филчев явно съветва настоящия обвинител номер 1. Не виждате ли противоречие в това, че Филчев беше обявил Ясен Тодоров за лице, което е свързано с корупционни практики, а сега Ясен Тодоров е един от стожерите на властта на главния прокурор? Това, което забелязваме, че Филчев не само съветва главния прокурор, доколкото разбрах от изявление на предишния, настоящ и по-предишния премиер Бойко Борисов, той се посъветва Сотир Цацаров да се вслушва в съветите на Филчев. Това означава, че главният прокурор действа зависимо. Той се вслушва. Видяхме какво се случи с Светлозар Костов, който се опитва да разследва по делото Октопод хора, които са приближени на Филчев. Филчев беше разпитван, беше обвиняем Цеко Йорданов. Най-вероятно, щом като е бил в такъв списък Ясен Тодоров, най-вероятно има нещо, което се пази на трупчета. Ако е имало такива дела, както е било съобщено, че е имало, говори много страшно за една такава действителност на
манипулация, на извиване на ръце. Магистрати, които са висши, могат да бъдат по всяко време принуждавани да правят каквото им се каже. Когато в България дойде Лаура Кьовеши, трябваше да покаже опита, който те са събрали срещу корупцията. Тогава Висшия съдебен съвет се занимаваше с служебните отношения в Върховния касационен съд по отношение на съдебните служители, защо са били съкратени шофьори. Главният прокурор, доколкото ми е известно, неговата администрация в момента имат над 30 шофьора. Администрацията му наброява стотици съдебни служители. Върховна касационна прокуратура не повдига обвинения. Върховна прокуратура има над 100 прокурора, Върховна административна още толкова. Има един раздут щат, но там нещата са си такива каквито са. Те няма да се променят, поне докато главен прокурор е Сотир Цацаров. Най-вероятно ще се раздува този щат. Какво мислите за Цумгейт? Просто се видя реалната картина, това, което всички знаеме, но никой не казваше. Очевидно това е масова практика в комуникацията на главния прокурор с бизнесмени, политици. Както той сам заявяваше, неговия заместник Борислав Сарафов, имаше срещи от 9:30 в сряда в Министерски съвет с Бойко Борисов. Имало е други срещи, доколкото разбираме в ЦУМ, с председателите на Социалистическата партия. С най-различни хора са организирали такива срещи под егидата на този Гергов. Прокуратурата в лицето на главния прокурор има един антураж от бизнесмени и политици, които са добре дошли на една такава среща, които го венцеславят и които имат определен кръг от медии, които по някакъв начин му помагат да запазва позициите си в обществото и да изграждат един образ на неприятни типове в обществото на всички негови врагове, както направиха такъв опит и срещу мен. В последните дни разбрах, че той е искал нови правила, главният прокурор, по отношение на тримата големи. Значи имаме етичен кодекс на магистрата, ако той се счита за магистрат, няма големи, няма малки. Не може да има отделни правила за един, двама или трима човека и поименно да бъдат посочени. А в случая изключението, което той е направил, иска да го направи правило, да може да извършва действия, които не са му вменени в служебните задължения. За мен е показателно в какво положение се намира прокуратурата. Ние нямаме работеща прокуратура, която да бъде оглавявана от главен прокурор. Последно той заяви, че съжалява чисто като гражданин. Той не може да съжалява. Той може да даде обяснение пред Висшия съдебен съвет. Може би оставка дори. Ами, за него е много трудно да даде оставка, защото хората, които са го избрали на този пост, както каза Кокинов на Бойко Борисов, че той си го е избрал, виждаме, че по-голям кръг има от хора. Той кръг наистина е доста съществен. Те действат наистина като свински черва. Най-различни политици на доста високо ниво, които организират каквото си решат, могат да отказват дори кандидати за президенти. Националният омбудсман Мая Манолова заяви, че е била спряна от кандидатурата за президентската надпревара в ЦУМ, също така, пак в присъствието и организирана среща от този Гергов. Нещата са по-дълбоки. Започваме да говорим за една непаралелна държава, говорим за нещо страшно, което може би Италия е разполагала преди време и там са се преборили, а тук тези противници на един съществуващ модел на разследване на корупцията виждаме, че се самопроизвеждат. Свински черва, паралелна държава. Под тази егида ли би трябвало да разглеждаме излизането на Ясен Тодоров от офиса на Васил Божков? Те и двамата заявяват, че често се виждат там. Това очевидно не е изолиран случай. Васил Божков е, така да се каже, от кръга бизнесмени, които не ми е известно да са били разследвани. То е един кръг, който явно е помилван от всички главни прокурори. В този кръг попадат и Делян Пеевски, в този кръг попадат десетки олигарси, които са станали милиардери. Тези хора не съм чул да са недоволни от работата на прокуратурата. Нито един няма недоволен от работата на прокуратурата. Нито Пеевски, даже Пеевски си позволяваше да заплашва от парламентарната трибуна, че прокуратурата ще подгони някого. Говоря за Цветан Цветанов. Васил Божков не е имал проблеми с правораздавателните органи, той е станал милиардер. Как е станал милиардер? Те не са подслушвани. Аз съм подслушван като човек, който работи в градска прокуратура, която се бори с корупцията. Този кръг очевидно кадрува в съдебната система. Той назначава административни ръководители. Той кръг е изключително опасен за националната сигурност. Контактите с него и хората, които контактуват, внасяйки чанта, доколкото разбрах
в офиса на Васил Божков Ясен Тодоров, нали така, бил внасял чанта, пък излязъл без чанта. Най-вероятно не е става въпрос за череши или ягоди, е става въпрос за документи. Как се внасят документи и се излиза с празни ръце от такъв офис. Какво има там? Смущаваме, че той преди време е бил разпитван от Ясен Тодоров, продължава да поддържа контакти. По разследване, по които съм работил, се е случвало да преминава името на фирми, свързани с Васил Божков. Тези разследвания, общо взето, когато съм заговорил с наблюдаващите прокурори, с ръководството на прокуратурата, им се е случвало съдбата да бъдат фърлени в кофата за боклук. Разследвания не са се провеждали. Когато става въпрос за такива хора, обикновено всичко спира. Прокуратурата се споразумява с извършителите, които са на най-ниско ниво. Там от работата на подобни бизнесмени, това, което на мен ми е известно, са генерирани огромни задължения към държавния бюджет от фирми в порядъка на десетки милиарди. Нито Бойко Борисов, нито който е да било от управляващите до момента в този 27-30 годишен преход, откакто имаме закона за данък добавена стойност, не е споменал по никакъв начин какви са задълженията несъбран данък добавена стойност. Имаме ли несъбран данък добавена стойност? Какъв размер е? Защо държавата не предприема никакви действия да ги събира? Ако е проблема законодателен, защо не го решат? Бойко Борисов, доколкото ми струва, за трети мандат управлява държавата.